Въпросът с изпращането на военна помощ от България към Украйна е бил поставен пред премиера Кирил Петков от украинския външен министър Димитро Кулеба. Това, което беше обсъдено във външно, не включваше тая тема. Въпросът е бил обсъден на срещата при премиера. Обсъждане на темата не е имало и с българските депутати, но от публикувано в социалните мрежи видео става ясно, че управляващите от Демократична България са изразили подкрепа за военна помощ пред Кулеба по време на закритото заседание. Българската перспектива за оказване на военна помощ адекватна да бъдат много сериозни от толкова сега. За да тръгне оръжие към Киев обаче, парламентът трябва да даде зелена светлина. Двете предложения на Демократична България и на ГЕРБ не бяха обсъдени и на заседанието на Комисията по външна политика. Предложенията, които бяха внесени в нашата комисия, бяха върнати за доизясняване на технически законови подробности. Една трета от членовете на комисията могат да внесат точка в дневния ред, но за съжаление сигнала не е позитивен. Не само парламента, президента и Министерски съвет трябва да бъдем обединени да се подкрепи в конкретика обаче едно такова предложение. А единна позиция изглежда трудно постижима. Днес смятаме, че помагаме на мира. Даване на още оръжие означава удължаване на войната. От ГЕРБ обвиниха управляващите в саботаж и намекнаха, че посещението на Кулеба у нас не е случайно. Едва ли има човек в България, дори да не е специалист по външна политика, който да си мисли, че той е тук на протокол на среща. Време е да се уплътни декларацията на парламента, която беше приета в началото на руската агресия срещу Украина. А според Възраждане, страната ни и сега изпраща военна помощ, но тайно. Вчера от Арсенал също са товарени огромни количества оръжие, които, разбира се, не отиват пряко в Украина. Те отиват в Полша или в Румъния и оттам се претоварват. Окончателното решение дали страната ни ще даде военна помощ на Украина се очаква след Великден.